На 24 октомври в зала Арена Асарел беше връчена за трета година наградата «Дух и сила» в памет на Кръстю Тютюнджиев младши, на изявен спортист от община Панагюрище. Наградата е посветена и на Борислава и Кръстю Тютюнджиеви, учители, спортисти, граждани на град Панагюрище с безспорни заслуги за развитието на спорта в града. На церемонията присъстваха семейството и приятелите на Кръстю, както и много спортисти. В началото на събитието водещата Ваня Костадинова припомни спортните постижения на Кръстю Тютюнджиев младши, като подчерта: страстта към спорта в семейството Тютюнджиеви е наследствена и заслужава да бъде предавана на всички млади спортисти в нашия град. Спортът е вера и в семейството. Той не само събра в живота Кръстю и Борислава Тютюнджиеви, но присъства във всеки един техен ден и до днес. Учители, спортисти, граждани на град Панагюрище с безспорни заслуги за развитието на спорта в града. Кръстю Тютюнджиев старши заслужен е определен за най-добър треньор на 20 век за град Панагюрище и носител на орден Кирил и Методий втора степен като учител. Съпругата му Борислава Тютюнджиева е не само републикански шампион на 80 метра с препятствия, но и човек с ярка гражданска позиция, носител на орден Кирил и Методий трета степен за постижение в учителската професия. За внука Кръстю спортът беше начин на живот. Беше онова прекрасно нещо, което му даваше сили да отстоява себе си, позициите си, да сбъдва мечтите си, да бъде себе си. Кръстю Георгиев Тютюнджиев младши вярваше, че човешките възможности са безгранични и всеки, който поиска нещо, може да го постигне с воля, спорт и упоритост. Полагаше много любов и уважение в заниманията с младите огнеборци и в репетициите на танцовия състав за народни танци, на стадиона и в фитнес залата, в състезанията с най-силните мъже на страната и в интернет пространството, където имаше хиляди приятели и последователи. Той искаше по-съвършен свят за себе си и се бореше за него. В определения срок бяха подадени 11 комплекта документи на кандидати за присъждане на наградата «Дух и сила». Това бяха младите надежди на българския спорт от община Панагюрище: Божидара Карагьозова – хандбал, Гинка Юрукова – шахмат, Даниел Немски – лека атлетика, Иван Иванов – лека атлетика и футбол, Ивон Димитрова – лека атлетика, Илчо Машев – тайкондо, кикбокс, Мариела Стоилова – лека атлетика, Мирослава Райчева – тайкондо, Николета Карабойчева – лека атлетика, Ралица Караколева – лека атлетика и Таня Узунова – лека атлетика. Георги Тютюнджиев, член на инициативния комитет, обяви носителят на наградата «Дух и сила» за 2018 година. За трета година приза получи тайкондистът Илчо Машев. Наградата беше връчена от Недялка Тютюнджиева, майка на Кръстю Тютюнджиев. Наградата включва грамота и парична сума в размер на 300 лева. Според регламента, един спортист може да получава наградата три пъти. Ето защо инициативния комитет благодари на Илчо Машев за участието, за постигнатите високи резултати и го спонсорира допълнително с финансова подкрепа от 100 лева, връчени от Борислава Тютюнджиева. За втори път миналата година ви връчих награда. Сега ви връчвам пак. Разумно спортувайте, разумно живей и разумно мечтите си постигай, за да бъдеш щастлив в живота. Успех! За втора година инициативния комитет връчи награда за най-проспериращ млад атлет. Тази година призът получи Иван Иванов, а наградата връчи Кръстю Тютюнджиев старши. Изключително емоционален бе моментът, в който извън сценария на церемонията треньорът на спортен клуб Тайкондо Один Желязко Гагов символично връчи на Георги Тютюнджиев невръчен сертификат на неговия син Кръстю.
Животът на Кръстю Тюнджиев младши беше изпълнен с много приятели, близки и далечни, но искрени. И тази година, извън регламента на наградата, част от приятелите му пожелаха да се включат със свои поощрителни награди, които получиха всички спортисти, кандидатствали за наградата «Дух и сила». От името на приятелите Радослав Рангелов връчи наградите на 11-те млади спортисти. Да кажа няколко неща, които са основни черти, с които винаги ще запомня Кръстю. Едно от тях е имайте увереност в себе си, бъдете упорити, защото нещата не стават днес за утре. Не се страхувайте да губите и се учете от грешките си. И винаги подхождайте с добро и с усмивка и помагайте безкорисно, защото той беше такъв човек. Специални предметни награди на младите спортни надежди връчи и инициативния комитет. Носете ги с чест, млади спортисти. Вярвайте, обичайте и се борете за своите мечти. Така, както го правеше Кръстю Тютюнджиев, пожела Ваня Костадинова, а наградите връчи Недялко Шопов, близък приятел на Кръстю. Зад успехите на всеки спортист стоят усилията на неговите треньори. Ето защо символични подаръци получиха и треньорите на младите спортисти – Любка Карагьозова, Катя Круснарова, Христо Костурков и Желязко Гагов. Водещата на церемонията Ваня Костадинова благодари на дарителите, пожелали да окажат помощ на младите спортисти – Катя Янакиева, Сабина Белчева, Недялко Шопов, Панталей Проданов, Кристина Димитрова, Радослав Рангелов, Инес Сопашка, Емануил Раленеков и Лука Галчев – на Николай Немигенчев от рекламна агенция Раум и на Иван Нетов, управител на Арена Сарел, за предоставената възможност наградата да бъде връчена в тази обстановка, заредена с силата и духа на спорта в Панагюрище. Кауза, млади момчета и момичета, вярвайте в силите си и в доброто лице на хората около вас. Помнете, че духът в спорта се гради от треньора, а силата от вас. И нека това, което ни остави Кръстю, ви вдъхне сили и увереност за нови победи. Позволявам се да завърша с неговите думи. Не е задължително да успееш от първия път. Просто постоянствай и успехът ще те настигне. До следващата година! Това беше официалната част, а не официалната.